И здравейте хора, аз съм The Breaker. Днес пак ще играем Happy Wheels. Часът 9:11 минути сутринта. И станах преди малко, преди 5 минути съм станал и реших, нали, стана, викам, да снимам малко клип. И така, всичко е така. Окей, така. Спидран. Не спидран, ами харпунър да видим. Няма, защото нямам толкова много. Все пак. Ето го значи на харпунър. Давай, тате, ще се справиш! Значи ще справя, аз съм баща ти! Аз съм Гошо! Давай, тате, Гошо, ще се справиш! Давай! Дай, тате, Гошо! Ще се справиш! Гоша, помогни! Не мога! Гошо! Се изпълнявам! Минавам нивото с харпун в газа. О, да! Добре, това е малко трудно. Welcome to Pogo World. Hold space bar, then let go of the space bar and press Z key to make your Pogo stick fly. Ясно. Така. И така. Не стана. Добре. Space. Easy. Да. Nothing. Тъпа работа. Добре, дайте пак. Extreme Win трябва да явно за да минем това ниво. Добре. Чайте, аз обърках. Значи Space. Към. И добре, къде? Супер. Това беше добре. Така. Снимам 3 минути. Добре, да. Чакайте, че супер. Air Battle. Pogo Fight. По Air Battle. То просто се звучи, че... Не, за мен. The fuck is that? Baby with the... What the... Добре, това е бебе с пър. I'm the best player in the world, man. Oh yeah. Baby. JB. Oh my god! Ninja Girl. Yeah. Fuck. Another one. Давай, мен, знам, че можеш, защото си мен. Толкова се че се търва газу. Чели тази от теб. Не.
Остана? Остана? Не стана толкова тъмен екрана. What? Защо? Защо ми стана тъмен екрана? Да не е нещо от нивото или? Не. Странно, но нищо. Пак играем, нали? Това е важно. Не знам от какво има. Тук останата ме на екрана. Нищо. Ако ще ви набирам, тук ми махнах USB-то от бежичната мишка, която се прецака, за която ви говорех. Мисля, че съм ви говорил, не знам. Аз не съм... аз не искам да съм JB. Макс. Няма се ми нуб. Аз ще съм бат. Getting butter. Добре, то... Гимна Про. Чейте, тук ще скоча. Мада. Ето. Това. Правихме го. Awesome. Impossible. Извинете за това, трябваше просто да свърша една работа. Така ще пробваме с шифта. Стана. Така. Не можах. Добре, чейте, пак ще пробвам. Така. Пиу! Не. Това не скача достатъчно. Много далече. Значи, това не отскача достатъчно или... ето, мина. Impossible. Давай. Още малко. Ето на... се заглави там, бе. Добре, ще помня. The fuck? Добре, не. Ето така ще го направим. Не стана. Добре, това не го. Това не го просто... невъзможно заминаване или не знам или... Ти идея Харпунорон, не ми се прави Харпунорон, вече го правихме. Battle Run Extreme, да видим. Ей, там ли си? Ехо. Ето. Дай му газ. Ма си да много да бъде на Battle Run, бе. Аз това въобще не го знам. Дай, още малко. Сигурно, не знам колко става до финала, бе. Той се преби. Бахте пак. The fuck? Как? Как то се бъгна? Няма...
Ба. Аре бе! Аре бе! Ето. Нищо няма, ти си здраво момче. Help! Не мога си не, зает съм. Карам по бутилки на задна гума. Но аз съм по-важен. Не си. Ето, you made it. Помощ. Mortal Kombat. Това е Mortal Kombat. Значи това е Impossible Challenge. Какво ли е това? What the fuck? Добре, това не знам как се възникна, или как стана. Въобще всичко. Red Ball. Това явно е някакъв, дето се хвърлят топки или нещо. Или не знам какво. Red Ball. И какво трябва да направя сега? Аз въобще не знам какво трябва да направя. Ето ще направя. Уиii. Топ. Трябва така да завърта това, топката, нали, червената, точицата, ето е, да падне върху, нали, да падне от една от дупките и сещате се. То това е невъзможно, той да не го пречи. Леко. Фак! Какво стана? Струва ли ми се? Или някакво топче падна? Това... Добре, как може едно топченце да ми откачи главата? Това не е за мен. Не знам за кой, но... Опа! Грешно копче. Сори, мотори. Това му учих от един приятел. Извинете. От един приятел от моя клас. Ако случайно се чудите, аз съм 6-ти клас. Беби. Click to begin. Супер. Шот хапваме едно, шот хапваме. Какво е това? И сега го разбием с калашничето. Добре, кликваме. Това ми хареса, много ми хареса, да. Балфал хард. Сега ще има. Нямам се представя. Какво е? Have fun. Welcome to my first Balfal. Save faster sleep. Replay. Че? И така кажи, бе. Това вчера ли го правихме с явката? Нали с Яви Пави 19 го правихме вчера. Това. В смисъл той го прави. Не аз. И не знам дали го мина въобще, защото един приятел, нали, ми звънна и трябваше да такова. Трябваше да спреме, нали, или нещо стана и си падна гадна топка и се счупи, нали, главата му се махна и не знам въобще какво стана. Но и така, няма никакво много. Аре бе. Да, още
още малко, дай. Този цвет ниво не е подходящ, баща, как го е направил. Уи. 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 За 40 секунди. Доста добре. Горе-долу. Горе-долу, добре. Hulk Smash. Hulk Smash! Hulk Smash! Супер съм. И да, това беше всичко от мен. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте и да, айде бай!